Здравейте! Миналата седмица излезе едно интересно предложение тук и в тукашните сайтове. Та се свързах с продавача. Продава се чрез фирма. Беше доста трудничко така да си направи термин. Нали, да го за оглед, среща за оглед. Та днеска стана тая работа. За днеска се оговорихме и тък му отивам да видя аджеба кой има там. Става въпрос за една къща 110 квадрата с един парцел от 550 квадрата на не лошо място. Около 6-7 км от малко градче, в добро населено място е. Училища наблизо, детски градини, болница и така нататък. Колкото гледам обаче по снимките, мисля, че тая къща ще бъде за разрушаване. И там вече цената ще стане доста интересна. Обявено е за 149 000 евро. Обаче, ако излезе така, че трябва да се разрушава тази къща, работата ще стане много дебела. Значи, по мои сметки и по така, както чувам, едно събаряне на къща струва около 30 000 еврака. Значи ще отида работа на 180 000 евро. Парцела. Оттам имаме още 10% долу-горе други такси, данъци, придобиване там, нотариуси и така нататък. И работата отива на 200 000 евро. Което обаче вече е доста над пазарната цена на имота точно в този район, нали, точно в това населено място. Значи там долу-горе парцелите се движат до максимум 280 евро на квадратен метър. Вече там се променя цялата схема. Та ще го гледам. Ще го видя как е, що е. Пак знаеш, че къща може да стане за отремонтиране. Може добра оферта да излезе. Еми това е за сега. Ще го държа в течение.
и ще се видим тук скоро пак с резултатите. Айде, чао за сега!